изключително любопитна 11-торка с представители на цели 8 отбора. Единствено Левски, Лудогорец и Черноморец с по двама играчи, но преди това някои думи за треньора на кръга Душан Керкес. Още една победа вече в стил Душан Керкес с 1-0 за Ботев Пловдив. Къде е тайната на тези победи на канарците? Ами гледаме може би много мачове на Жозе Мориньо в Челси или в Интер, ако трябва да кажа. Разбира се, в кръга на шегата. Със сигурност Душан Керкес иска да печели и с повече от 1-0, и с по-атрактивна игра. Но, както се казва, целта оправдава средствата и Ботев Пловдив постига целите си. Макар и с 1-0, това са 3 точки. Много хора, така може би, не забелязват изкачването на Ботев в класирането, което, разбира се, основна цел за отбора. Ботев е четвърти към този момент и има достатъчно точки да атакува и още по-челни места, което е най-важното за канарчета. Матч по-малко. Да, и с матч по-малко. Предстои двубой срещу Лудогорец. Поглед и към 11-торката. Все пак, около минута имаме, Мите, какво ти прави впечатление? Поне за мен изключително интересна 11-торка с много добри изпълнители, но твой е прочит на тези 11-торки? Ами, правим впечатление, че има доста българи предния път, когато гостуваха чужденците, така сякаш накланяха везните, но